О, приятели, тук е уникална гледка. Ну да, горе-долу също. Отправяме се вече към последната си точка от програмата. Ще спрем пред входа на националния пещерен дом, където ще можете да хапнете. И съответно ще ви покажа точно от входа на пещерния дом. Той е на указателната пара. Започва тази 300 метрова на места екстремната точка, която ще ви заведе до скалния манастир или скална църква, както да го срещате, все е вярно, Света Марина. Пак казвам, не мога да го гарантирам дали ще отворим или не, няма кой да питаме. Абсолютно на доброволни начала местни хора тук, самодейци, са реставрирали и я поддържат. Влизате от тук през белия вход, вратата, и слизате надолу, на долния етаж, на долното ниво се намира ресторанта с панорамна площадка, с маса и отвън. Тези от вас, които не искат да се пробват по пътечката за Света Марина. Разбира се, в ресторанта има туалетни, ще си го казвате. Здравейте, приятели! С това видео ще ви пренеса виртуално до скален манастир Света Марина, село Карлуково. Едно уникално място, сравнително трудно достъпно. Място, от което се вижда и река Иска. Построен през 13 век на мястото на по-старо светилище, запазен за 700 години, включително през целия период на османското владичество, през 80-те години на 20 век, храмът е разрушен до основи от безбожници. Частна инициатива успяла да го възроди с труда на много истински българи родолюбци. Днес Света Марина е действащ православен храм. Възстановен е във вида си от 13 век в периода от 2006 до 2015 година с много труд и любов, по частна инициатива и собствено финансиране. Инициаторът на проекта по възстановяването е Флориан Марков, а самата реконструкция е осъществена с благословията на Българската православна църква и всички необходими разрешителни от институциите и местната власт. Света Марина е възстановен така, както винаги са строени храмовете в България. От хората за хората. Скалният манастир Света Марина е бил обитаван от монаси и сихасти през средните векове. Хайде внимателно! Запазил се е през целия османски период и неговата едноимена църква се е съхранила до 80-те години на 20 век. След реставрация основните стенописи са демонтирани и съхранени като музейни експонати. Днес можете да видите оригиналния фронтон на храма Националния исторически музей. Работата по възстановяването е тежка. За да получи разрешение от държавата и общината, Флориан отделя няколко години. За строежа са използвани над 20 тона цемент, хоросан, дървен материал и красивата дъбова врата. Качени са през Искъра над 3000 керамиди.
О, приятел, тук е уникална гледка. До 2015 година храмът е издигнат отново. От юни до декември 2015 година в него работи иконографът Марио Беров, изписал наново единствените по рода си стенописи отвътре и отвън. Последната част от пътеката е оборудвана с туманено въже, дървени мощчета и метални стълби. Тясна е и не е лека. Непременно трябва да се държите за стоманеното въже и да не се разсейвате от красивите гледки наоколо. На 17 юни 2016 година в деня на Света Марина храмът е осветен наново. От тогава е действащ, отворен за служба в съботния ден, по-големите християнски празници, както и за православни християни, които желаят да приемат таинствата на Светото кръщение и венчавката именно тук. Първите двама млади венчави се в храма са Никовета и Владимир Дочеви, които кръщават и второто си дете, Света Марина. Ако искате да посетите храма, ще трябва да се подсигурите с удобни и стабилни обувки. Можете да слезете от към националния пещерен дом или да минете през пещера Проходна, следвайки маркировката и табелките. Ето че дойде време за финал на видеото. За тези от вас, които останаха до края, ще ви покажа и малко кадри от Национален пещерен дом, село Карлуково. Този обект е в списъка на 100-те национални туристически обекта.
Запътвам се към приземния етаж, където се намира и ресторанта. Доста съм прегладнял и си поръчвам пивешка супа. Ако ви е харесало видеото, можете да ме подкрепите като ударите един лайк, споделите и коментирате. До нови срещи!